Имаш. Втори дубъл! Де е, тия нуки, де е. Ей, това в ефир ще... Няма втори дубъл, това не се бра. Свърши! Мой сон. Тя не може и да фокусира, е било малко. Какво се напил? As you were. Я да видим какво има тук. Оп! Я! Шуменско. Академия. Академия. Бачи, той ще съди дръвче как е тръгнал. Велю носи змия. Ако беше автоматика на Велю, айде, Велю. Штайга. Извиняй, Стоенчо, малко така че ме... Слона жлъб брабиня. Виж като има кой да го дразни как излази. Има кой да го дразни как излази. Ето и пасажирите, Наско и За съжаление, Веско не е вдовец. Цвети. Може да имаш и калпо козо, но няма значение, това ласка, тя от някъде фърля. Айде, фърля. Вътре нищо не е фърлило. Айде, Land Rover-ите по-внимателно. Много яко си беше даже. Какво? Повтори за камерата. Много яко беше.